Директорът на Института за изследване на изкуствата към БАН, професор доктор Емануел Мутафов, представи в Несебър нови и интригуващи факти от свои изследвания на старата Месемврия. През 1925 година голяма част от гръцкото население в Несебър напуска родния си град в рамките на споразумение за размяна на население между България и Гърция. С багажа си обаче и селниците отнасят и много ценности. Сред тях са свети мощи, съхранявани до този момент в Митрополитската църква Свети Стефан. В момента те се намират в солунското село Нея Месимврия, което е основано от изселниците от старата Месемврия, т.е. от нашия Несебър, и бяха обявени през 2019 година. Легендата гласи, че светите мощи са изнесени от Несебър в бъчви с вино. Допреди няколко години те са били съхранявани в домовете на потомците на изселниците. Това, което се е случило през 1925 година, е прецедент в историята на Европа, тъй като в мирно време са крадени културни ценности. Днес в Несебър е останало основно недвижимо културно наследство като архитектура и стенописи. Голяма част от съкровищата, които са принадлежали на средновековния и късносредновековен град, са изнесени в Санкт-Петербург, а в края на 19-ти и началото на 20-ти век голяма част от ценните икони са евакуирани в София. Това може да бъде възприемто като един зов за това Несебър да се превърне в една община, едно място за културен туризъм, тъй като той може да покаже нещо много повече от плажове, барове и казина. Емануел Мутафов е известен български византолог, преводач, професор по средновековно и възрожденско изкуство. Автор е на многобройни научни публикации.